Безпомощна by Кирил Христов. Read in Bulgarian for LibriVox.org by Цветомира Домбоска. Тя беше толкова снежна, че през нея като да светеше. И всеки ден по-бледна бе. Аз тръпнех без да смея, да мисля, що би станало с мен. Нощя не спеше тя, а щом зората в нашите прозорци заблести, затваряше очи си, светлината да не прогони шеметни мечти. Тя стрuna бе под моите милувки и плач и смях безумен беше тя. Живееше тя само от целувки, от песни и от мирисни цветя. И все пак с власти неизповедими, той крехко до безпомощност дете, сломи у мене сили несломими и като волна птичка отлете. End of poem. This recording is in the public domain.